Продължаваме с още штрихи по темата санкции на Държавния департамент на Съединените щати, защото знаете, то има вътрешно политически контекст, но има и международен такъв. Какви репутационни щети ще нанесат американските санкции за България? Тази тема обсъждаме с Асен Агов, журналист. Добро утро. Добро утро. Добро утро. Първо да добавя и аз един штрих към цялата тази история. Санкциите са на Министерството на финансите, което е доста по-сериозно, отколкото санкциите на Държавния департамент. Има и санкции на Държавния департамент. Но ОФАС, т.е. Офиса за сигурността на международните активи, е кантората в Министерството на финансите, където се следи целият паричен поток и се следи за паричния поток на онези, които нарушават човешките права. И още нещо към този штрих. Министерството на финансите е водещо при взимането на такива решения в Съединените щати. Първо се взимат там, след това отиват в Пентагона, за да се провери отражението върху сигурността на страната. Оттам се изпращат в Съвета за национална сигурност, където трябва също да получат одобрение, след което се изпращат в Държавния департамент, той е четвърти в редицата, и най-накрая отиват на бюрото на президента, където той подписва изпълнителна заповед. Важното е да се знае, че изпълнителната заповед не подлежи на съдебен контрол. Тоест, пълното невежество около това, има доказателства, няма доказателства, извинете, през четири институции, най-сериозните институции за сигурността на Съединените щати, а и на света, подчертавам това, не може да има съмнение, че няма доказателства. Още един штрих. България е единствената страна от Централна и Източна Европа, която получава такъв брой санкционирани. Тоест, ние сме на ръба да се превърнем в това, което се нарича хибридна демокрация. Тоест, има фасада, избори, конституция, която е демократична, но всичко това не се спазва. Стана дума за това в предишния ви разговор тук в студиото. Тоест, поставяйки тези штрихи, искам да кажа, че българските реакции в случая са абсолютно неподходящи. Издават некомпетентност. Второто нещо, което е важно да се знае, е, че тази, как да я кажа, профанска логика, пселска логика на политиката, казвам го в отрицателния смисъл, за да не кажа средендурска, че като си купим самолети F-16, ще си оправим нещата. Не, не става така. Просто и тогава предупредих в студио на друга телевизия, че точно така ще се случи. И то се случи, защото американската политика се води от принципи. Принципи за защита на човешките права, принципи за върховенството на закона. Предупрежденията бяха колкото искат. И ние в техните очи сме ги погазили и попадаме сега. Не сме чули или сме се направили, че не чуваме онова, което ни казват. Двамата най-видни сенатори в външната комисия на Американския конгрес, на Сената, казаха: приятели, ние знаем за всичко това, което се случва у вас. Предупреждаваме ви, че знаем. Това беше тяхното послание. Е, казаха тук, ама те са сенатори, ама няма резолюция, ама не знам какво си. Всичко това показва първо непознаване на това как функционира американската политика и как функционира процеса на взимане на решение. И второто нещо, което показва, е, че дипломатическата служба не си е свършила работата, за да предупреди и да посъветва управниците в България или властниците в България за това какво може да последва. Иначе всичко това, което казват американците, ние си го знаем тук идеално в България. В този смисъл, колко сериозен удар е това върху нашите служби? Нашите служби са част от цялата този пакет, който е критичен пакет на България и за сигурността на България. Изразявам се меко, като казвам, че е критичен пакет. Нито службите са си свършили работата, нито прокуратурата си е свършила работата. Защото е смешно е в момента това, което прави Пеевски. Ден преди да излезе американското съобщение, той нападна МВР. Влезе с штурм в МВР, за да спре проверката по подслушванията. На другия ден обърна палачинката и казва: ама ние ще разследваме Делян Пеевски. Къде беше 5 години, бе човече? Къде беше 5 години, сега се сети, като ти казаха американците? Казахте, според вас, знаело ли американското посолство, по-скоро българското посолство и българските дипломати, знали ли са за това, което се готви? Е, можело ли е по някакъв начин да отреагираме? Сигурно е знаело. Сигурно е знаело,
но едва ли е знаело в детайли, защото това са операции, които се извършват при голяма конфиденциалност. Но ще кажа само, че ако не са знаели, ако не са знаели и не са използвали своите срещи, разговори, за да се доберат до някаква информация, това значи, че не са си свършили работата. Тоест, посолството във Вашингтон е неспособно да посъветва българските управници за това, което се случва. Как тълкувате вие и тези сувалки на Херо Мустафа, която обяви, че се е срещала с представители на всички политически партии? Какво им е казала? Тя по-скоро ги е слушала. Това е това, което знам. По-скоро ги е слушала какво мислят по тези въпроси, по въпроса за корупцията и така нататък. Предполагам, че е така. В един формат ще имаме скоро среща с нея и ще я питам. Този въпрос ще го задам. Знам само, че тя проявява хиперактивност. Не го казвам в отрицателен смисъл. Никой послание до сега не е правил такъв тур на срещи, от срещи. И очевидно, това също би трябвало да бъде сигнал за нашите управници. Извинете, но защо тази госпожа, която е посланик, прави всичките тези срещи? Защо слуша всички, а вие не слушате всички? Преди всичко това е политическия несъдебен акт. Какъв знак обаче дават американските власти към нашите управляващи? Ами казват им това, което им каза и народа миналото лято. Просто корупцията трябва да бъде преборена в България, защото тя ни струва много скъпо. Тя ни струва милиарди левове. И онези, които се вайкат, защо все още не достигаме онзи стандарт, който е европейски, нека да кажем, че го дължим на корупцията. Споменахте европейски. Къде Европейския съюз в цялата тази картина? Спал ли е той? Политико доста критично излизат с материали по темата. Искам да кажа само, извинете ме, но имам малко хрема. Европейския съюз проявява инертност по въпроса. Дължи се на обстоятелството, че Европейската народна партия, която доминира в Европейската комисия, очевидно не иска да влиза в остър конфликт и изпитва чувство на лоялност към един от своите членове, какъвто е ГЕРБ. Манфред Вебер, направи едно изказване, което е смехотворно от моя гледна точка за политиката на Борисов. Смехотворно, защото в България хората 60-70% знаят за какво става дума. Точно за това, което говорят американците. И Европейския съюз повече не може да мълчи. Чувам в новините ви днес, че делегация на Европейския парламент щяла да дойде. Кога? През септември. На финала ви моля ви за една кратка прогноза. Ще се отразят ли тези санкции, този скандал в предстоящия доклад, който очакваме за върховенството на закона през месец юли? Ами, знаете ли, аз ставам все по-скептичен към тези доклади. Не за друго, а защото те не водят до никакви промени. Ако те не бъдат съпроводени от ясни мерки за налагане на необходимите промени в България, тогава Европейския съюз с неговите доклади е напълно ялов. И не си пестат думите в случая. Необходимо е да се каже, че тази политика на затваряне на очите пред това, което се случва в България, особено върху посегателството върху демокрацията в България, е недопустимо от гледна точка на европейските стандарти. Благодарим ви. Продължаваме темата, която вече отворихме, за реакциите на Еврокомисията и наложените санкции. Какви се очакват?